죄송합니다. 네. 나의 마음이 굳혔습니다. Саборья направо. Гумата ди... Направо не са. Дай ме лек. Али, мами, давай, давай. Браво ми. Браво. Спечели ли, какво стана? Свърши. Свърши, какво стана? Рунда, рунда, рунда. Какво стана? Рунда ли свърши? Върнаха и кърпата. Дай ме лек. Наистина ли? Оле, Боже Господи! Цялата трепера! Оле, детето ми спечели! Оле, направо я са бордо! Айде, мами! Браво, мами! Браво, мами! Браво, браво! Браво, мамико! Ама, не ми мари. Да се беше, не ми мари сега.